И коста хора, днес ще играем CS ножи с Warzone с Хънтър, ловеца на лави. И играем в някакъв български, както ми казва той, български сървър, не знам all the best killing. Някакъв български сървър, где да знам как се казва, CS Animals ли беше? Да. Кой ми писа, спречи да ми пишете, не искам да ми пишете. Чайте малко хора. Да, Кристиан ми пише. Да, тъпчия. Вече съм контрата. Браво. Добре. Да, тук има випови, има админи, има всякакви. Ево, вижте го този на скин. Бах, че големия гъс. Има това админа. Не бе! Умрях. Най-горе гледам там. Ей, браво! Ей, убий го! Браво е, боре! Ей, браво! Монстър кил. Вземи му снайпера. Не. Къде съм, ако му взема снайпера? Не бе, како е? То сме свали на 22 хилт. Како е? През стената ма стреля. Не, тук 100%. Гледай къде са скрил тавана. 100% има хакове. Нали? О, хедшот. О, право. Аз имам 2 кила и ти 2. Ей. О, даже съм над тебе. Ги уби. Не бе! Точно презареждах мръсната гадина лоби. Нали? На колко хилт остана този бе? На Който уби? 58. Серма уби май. Не бе, убица. 10 хил, той даже мега... Но голям страхлиец той, брат. Кой е убица? 007. Да, той е, брат. Гледай къде са скрил човек. 9. 8, 7. Давай. Дай. И аз обезручих ме. Браво е, пичуи. Може и без voice чата. Какво? Може и без voice чата. Карай бе. Аре. Къде си боре? Боре, ще спреш ли звука на твоите играчи? Много гадно се чува. Окей. Така... Гледай го това на кадер. Направим на кайма. Ти къде умря? Ей, това вече... ОМГ, брат. Какво? Много странно нещо. Какво става? Ступи ти. Има 106 хиляда. Аре бе! Защо като... 10 хиляда ли то? Да бе! Абе, как ме уби бе? Аз защо като целака бомба не мога стрелям? Е много тъпо. Аз съм много тъпо. Аз съм много тъпо. Това беше много тъпо като го стрелям да... Гей! 9. Ава девятки му вземат. Достах на 38 ми мой страх. О, добре, взех му калашника на тъс. Направо. Стъпи уби някой. Стъпи тъпанара. Ступи ти. Не бе! На 4 хилт. Абе, те спахте хакерите. Остейте ма номера. Остейте ма номера, те с големи хакери. Хакерски маймуни такива са.
Пак си пред мене, бе. Плиз. Някакъв сак. О! О! Гледай, хедшот им правиш на тия тата. Не, бе. Бах ти идиота, то се обезврежи бомбата. Да. Аре, пазата. Аре, бе, тапанар. Айде. Кой той е тапана? Аре, бе. Че го знам. Някак си. Много добре. Давай, обезврежда 100 милиона века. Къде си, Боре? Тук на бъса на кампа. Ехе, аз вече не тръгнавам там. Ама той не е ступи, той е ступифили. Тупи ти, бе. Ступифили. Гледай ги, бе! Бам срещу един. Как да ги убия, бе? Хедшотър. Ай, сега да видим къде. Хедшотър. И тази бомба. Хедшот. Къде? Някой ме стреля оттам. На бъса. Набъли са всичките маймуни. На бъса. Да знаеш, че има един от портата. Така ли бе? Има един вип. Да, един идва към тебе. Зад кашоните. До кашоните има. До кашоните има. Да, там. Обаче да знаеш, умираш от това. Тъпо. 8/4, край. Добра игра се развива, не е като миналия път никой да не убивам. Някакъв се самоубил. Нали, много тъп. Warrior player. Брат, но някой хората става в тези. Need backup. Стига с това need backup. Има надразни. Не, бе. Аре, бе, тия гледай ги баба пак. Да, ще гледам. Че умря току-що. Брат, тия това също един е там. Някой Nike Air 537 би проблем. Проблем има с двигателя, някой да ми го прави. Брат, рестартни са играта. Да ги преби от бой. Омага, ние сме 10, пък тия са 5. И не могат да прибият 5 човека наши. Давай, гледай ги, слабаци. Тия последни сега ще ги премести пред терористите последните. Например, е това shit player ще отиде при терористите. Gangnam Style и той ще отиде, Билги ще отиде, Bullet Heart той ще отиде и това са май. Хънтър, ти може да отидеш. Сигурен. Не, няма да отидеш, няма. Имам дакля. 7, 6, 5, 4. Няма би го. Накрая някой друг. Майко, как фръкна, като някоя... Как фръкна? Нямам пари, къде си? Как да остава фръкна в терористите, брат? Къде си? Как да... Набъли учеш, за тебе ето стрелям та. Да. Гейма с оръжие съм сам, брат. Виж аз какво съм. То път ще се отместя. Не бе, тапанари. Заслепиха ма. Не, нож. Защо но. Боре, ти ми спаси живота. Спаси ми живота, Боре. На колко хилци? На 100! Аз съм на 20. Мама, брат, тия даже не мога да коснаха. 2 пистолета. Виж ма. Давай, Боре, видях там. Оставя ги на тебе. Не стреляй, защото сега ще се усетят, че идва някой. Тихо. Shift, бе! Дай ще правя. Чакай, тук са. Добре, Чай сложа. Ето ги. там са.
ставам с кръч. Давай, видях ги. Охо! Уби! Бро, Аре, бе, как ме уби тоя? сега ще го убия, бре. Брат, как ме убия само? Ай, ти, това направо как ще бъде да уби. Пак умря. Къде си? На Да. същото място отидах. Добра игра се развила обаче. Защото миналия клип никой не убях. Беше позор. Мале! Са тяло е! Ей! Няма да идвам там. Няма да ходя, бре. Аз обаче убих един Йо, скет. Майко! Майко! Колко маймуни, бе? Нали, брат, тия са армия вече. Мама мия, тия станаха армия. Гледай. Да, някакъв се казва Хепар. Хепар. Кой? Хепар някакъв се казва. Кепар. Хепар, бе. Кемар. Кебаб. Как заложиха бомбата. Някакъв пише, Вики, откъде си? Аз съм от Асеновград. Браво, че си от Асеновград, бе. Поздравявам те. А Даша? 20 seconds. Аз пак съм от Чирпан. Бъдето сега съм от Стара Загора. Брат. Чирпана. Чирпака. Аз съм сърдит на тебе. Ма аз още не те познавам, сърдит пак този. Много е тъпък. Идиоти. Не, брат. Гагнам стайл, кога стана 4 от 2? Не знам. Оръжие съм, виж колко оръжие съм. Къде си? Ти виж моето. Същото. Направо как си спасих живота с това оръжие, брат. Да не повярваш, ама ти спасих живота. Не, повярвам. Ти го спаси! Чао! Мама им стара, убих двама! Брат, аз съм на трето място. Аз съм на второ. Ето място. Гагнам стайл умря. Не бе! Ultra kill. Гост моби. Мръсния призрак. Брат, на някакъв мега лагавото му игра. Кой? На Ердоган. Да, на тоя. Много лагав. Мръсният Много турчин. лагер. Ердоган. Ей, мега лагавото. Ахмет Ердоган. Виж, омага, брат си, ние също оръжия сме. Да, боре, ние убиваме по едни и същи хора. Да, те всички ще отидаха на Б. Ай съм Ахаме от тук, какво ще кажеш? Даже не разбра един. Даже брат един не разбра. Да. Как му бъде? О, взех му снайпърски. Брат. И двата. Не бе, откъде? Брале! Мръсни гадини. Мръсни терористки тапанари. Пак съм с това оръжие, че с какво си? И аз съм. Брат. Не, аз съм с това. Не, аз съм. Боре, няма да ходим натам, Да, да. По думята. Боре, яко бъгна съм много здраво. Някак съм мести ръката. Сериозно? Ей тъй, надолу ли ти ръката? Да. Един личи, брат. Един личи. Виж го. Къде? Ти лага бе. Това не личи, това е админчето. Васко убиха. Вася, това е в твоя чест. Ако гледаш клипа. Вася, това е в твоя чест. Убиха. Него е чест, О, хак. Имам 2 кила.
О, не бе! Гледай какъв хубав. Има 2 кила, брат. Давай, аз мах един. Да, защо той има 4 от 3? А стига, как да уби тоя? White power. White Power, то са от мен. Ей го убила това пуща. Кой е едно от 0, баба ми? Аз. Едно. Аз съм 0 ти. Аз съм 2 от 0. О, Gangnam Style от нашия отбор. Аз съм чудя защо се казва така. Опа, Gangnam Style. Опа, как нам става? И печели, братле. Първи път. Бачи яката картинка. Ще я загрузя. Загрузих ли тая? Загрузих тая. Къде си? Пак на същото място идвай. Брат, аз мам. Ти си предпоследен 0 от 1. Ти си кръг. Аре бе, как ме уби тоя? 1 от 2 съм. Брат, то ме уби с нищо. Гледай го, то ме уби с някакво... Ко беше това? Някакво узи. Кой е прото? 4 от 0. Аз съм 1 от 2. Аз съм 4 от 0. Аз имам 300. Това е мой човек, кой носи ми. Не бе! Не бе! Аз как да го убия? Това беше твой кил, брат. Твой кил. И го изсрам. Беше. Бахче, то си джоб. Аз няма също не. Аз този път ще си взема една бомба. Ей, ерала. Бора, ще да кажа Бора. Хора, ако си чуете как взимам така бързо гранати, то смисъл го пуснам колата, натискате О и който номер е... Който номер е... О, да. Гранатата, например, ако искате такава, която бомба да слепява флашка, натискате О3. Натискате О и след това 3. Армията на контратерористите. Кой? Мама Monster Kill. Армията. Не бе! А контрата? Боре, че отмъсти за мене, май. Да. Перфектно. Seconds, 30. Брат, гледай. Боре, 99 хилци. Ари бе, как му Вече уби? на 0. Брат, това ме уби. На стенката от нищото ме оцели. Гледай. Аре, бързо, гледай. Абе, коса Откъде, ти бе? спрута, бе, коса ти спрута. Про. Някакво про се казва. Да, утре про, дето прото го килнаха. Да. Гледай. Аз съм сега с това наречено съд машина. Атака! И как да го бия този си фейджи, бе? То гледай го. Ама аз само афъката убивам. Ето това са върви хора на първи в редица. Ама гъти са на брат, на А. Абе, аз съм бахти прото. Гледай. Ти си бахти прото първи. Ще ми фърляш бомба утре. Брат, Да. то разбира се, ще те уби. Ще И баба уби ми ме, може. аз няма патрони. Баба ми може да е, брат. Ти баба ми, да. Само стъпя пистолета, ако бях сдигал, може би ще го убия. Ай, още една игра изиграме и това ще отклипа. Ай, къде си? Къде си, бе? Зад те, идваме. Айде. Аз искам да убивам, аз искам да килвам АФК. Брат, аз ще те спася с моето нещо, което е. Нещо си. С твоето нещо си. Моето М5. М5-ица.
Браво. Си ли тата? Спасибо. Ти ме спаси, батка. Спаси батката си, браво. Ти спаси батката си, вика. Headshot. Я, Headshot. Headshot. хет, даун. Даунич. Даун. Гей, Ой, си в HD, брат. Как да... Брат, кажи ми, как да видя един? давай, заслепиха ме. И да, хора, това ще клипа. Надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал, дайте лайк. И... Чао!